Честно казано, аз разбрах за Говори Интернет преди 2 години, абсолютно случайно, пишейки една статия за подкастите въобще и за бума на подкастите по цял свят. Тъй като статията се опитваше да даде отговор защо подкастите са толкова популярни и какво кара все повече и повече хора в цял свят да се обръщат към този формат и да слушат подкасти, трябваше да види къде сме ние, т.е. какво се случва в България. Съответно започнах да правя един ресърч за български подкасти и нещата ни бяха въобще розови. Подкастите, които открих тогава, преди 2 години, бяха или абсолютно неактивни, или толкова нишови за толкова малка аудитория, че изглеждаха, че нямат никакви амбиции да стигнат до повече хора. И много ми се искаше да има български подкасти. Сърчвайки подкаст на български, тогава излезе един сайт, Говори Интернет, на който пишеше само едно изречение, а именно като сутрешен блок, ама не сутрин, подкаст от Владо и Еленко. Това беше всичко, което имаше на сайта и той вече беше индексиран на първа страница на Google за български подкаст. Значи смятайте каква е била конкуренцията. Никаква. И тогава в 2 часа вечерта изпратих един имейл на Еленко и му казах, това е супер, а защо не си ми казал, че ще има подкаст, защото там нямаше нищо, имаше само едно изречение, нямаше качено абсолютно никакъв епизод, ни по интро, нищо. И му казах, аз пиша за подкастите, супер много искам да кажа на всички, че вие ще правите подкаст и така хората да дойдат и да ви слушат, може ли? И той, като всеки нормален човек, 2 часа вечерта да го отговори след 5 минути по-късно на мейла ми и каза, не, в никакъв случай, ние сме абсолютни любители, въобще не знаем какво правим и какво ще стане, не дей, че ще вземат хора и ще искат да дойдат хора да ни слушат, а пък ние малко се притесняваме от това. И ме закле да не казвам. И аз не казах тогава, със съжаление. Обаче се радвам, че 2 години по-късно те не просто вече според мен не са любители, а ми помагат и нови подкасти да се случват и си имат една много стабилна аудитория от хора, които ги слушат и подкрепят. И затова да ви разкажат какво се случи през тия 2 години. Сега давам думата на Владо и Еленко. Това, което ще направим, правим го за първи път, така да излезем и някакси на живо. Междуто никога не сме имали съвместна презентация с теб. Ние сме доста презентиращи хора. Обзето сме разделили нашата презентация на 2 части. Първо ще говори Еленко, аз ще му прегласям. И след това ще се обърнем. И той ще ми преглася на мен, защото много обичаме да се застъпваме и да се караме. И решихме някакси това да не се случва днес. Така че Еленко ще направи нещо като експлейнер в началото. Как го почнахме този подкаст, какво представлява, нали, как го правиме някакси по-устойчив. Аз ще говоря повече за общността около подкаста и защо всъщност това ни кара да продължаваме напред. Еленко? Аз съм си приготвил, т.е. и двамата сме си приготвили една презентация. Знаем дали става така, не става така. Цъкам така. Дима като каза, че положението никак не е било розово и Еленко го прие това при сърце и сега направи. Целият брандинг ни е в розово поради тая причина. Окей. Да. Дима представи, тя хвана един. Всъщност тя беше хванала нашия сайт в един момент, където аз бях. Всъщност почна с едно мрънкане, му казах на. Всъщност нещата почват много по-давна. Далечната 2003. Далечната 2003-та с едни приятели правихме подкаст, вярвате ли не, който се казваше No Title, защото не успяхме да намерим име и беше музикален и беше на ръба на пиратството и отвън. Беше изцяло пиратски подкаст. Да, беше изцяло пиратски защото подкаст. Защото пускаше пиратска музика, аз ви го хоствах тогава в CultBG и винаги съм бил, господи, това е изцяло незакон, сега ще дори всеки момент днес и Бог да го бутне, но продължи. И той изчезна в дигиталния етер, т.е. някак си се загубиха всички епизоди, но все още хора се сещат за някои епизоди от този подкаст. Така че Дима фана нашето предприятие в един период, където аз бях мрънкал 3-4 месеца на Владо, защото усещам, че с него, примерно като излизаме някъде и пием бири и си говорим, има много интересни разговори, които е хубаво да се запишат и да се покажат. Това ми беше първоначално съвсем мъглява идея. И тогава сковах един сайт и почнах да мрънкам, казвам, айде бе, Владо, давай, тук съм направил сайт, ресършнал съм всички плагини, регистрирал съм се в iTunes сме се пуснали, и бях сложил един джингъл 5 секунди, да видя дали ще стане, и от чудото подкаст го имаше в iTunes, беше точно един джингъл. И после направихме сайт и почнахме първите епизоди, даже купих микрофони, платих за SoundCloud, инвестирахме към 200 евро. Някъде, за да започне това и Владо каза, ов, добре. И седнахме, защото като записвате подкаст, първите 5-6 месеца дълго време хората не знаеха, че ние не сме един до друг, както сега и си говорим.
А всеки си седи от тях в къщи, в една или друга поза. Но хора считаха, че стоим в баните, защото звука беше ужасен и имаше постоянен кантеж. Дори е, това е първия фидбек. Един наши приятели направиха фен фикшн подкаст, който реално записаха от бани. Беше много смешно. Беше супер мотивиращо за нас в началото. Усетихме любовта на интернет върху себе си, буквално. Да, и първите някои епизода бяха супер абстрактни. Сега, ако се върна, няма да ми е приятно, честно казано. Но така и така, към момента сме на 74-ти епизод. Вчера последния излезе, който е за козметиката. Не вярвах, че ще има такъв ефект върху аудиторията, защото има повече жени. Тук, така че говорим всяка седмица на различна тема, като имаме някакви магазинни рубрики в началото, като какво си купих е окей, коментираме някакви интернет новини на седмицата, какво се е случило, какъв е фидбек и така. Що правим подкаст? То е по-принципно подкастите са по-персонални от радиопредаване, т.е. всеки си прави някакъв избор от предавания, които слуша, като те варират от 15 секундни обзори на деня до 3 часови разговори, че и по-дълги. Някои са форматирани като документални серии, т.е. това повече в щатите се прави, представете си го като радиотеатър, ама с факти, с интервюта. Това е много скъпо да се прави, тук не съм виждал някой да прави нещо подобно. Подкаста също така има приблизителна статистика. Горе-долу почнахме да следиме статистиката 6 месеца след като почнахме да правим подкаста, защото при това въобще не виждахме смисъл. И другото интересно за подкаста е, че няма, че в времена, когато личното пространство е много важно, ако слушате подкаст, няма как да ви следим кои сте. Тоест не трябва да се абонирате, не трябва да плащате, няма нужда да ни давате лични данни. Това съответно означава, че не може да се, т.е. не са таргетирани в смисъла, който като отворите един магазин, това ми е любимия пример, и гледаш гащи и после влизаш в някакъв новинарски сайт и се едно магазина човека с гащите те преследва. Купи си тези гащи. Кошмарите на Еленко ме преследват редовно. Следенето в интернет. Така че това е накратко за подкастите. Айде бе. Еми не става. Трябва да го сочиш. Е, там е всъщност приемника, да. Хората какво сочат към екрана. Опа. Но... Това го казах. Значи казах ви, че почнахме да го правим, защото вярвах, че има истории, които трябва да се разкажат в такава персонална гледна точка. И разговорът е лесен за следене формат. Не е като аз казвам стихотворение, изправям се и почвам. Нали? Или не е като някои дори български подкасти има, където един човек написва един текст и друг човек го чете и ти си седиш така и се чудиш. Как е възможно, защото текста за четене не е като текста за говорене. Тоест много различно е. Написан текст, прочетен, не е като изговорен текст. Така, 14 микрофона по-късно. Този човек Владо обича да купува микрофони. Нашия подкаст има буквално 14 микрофона. Като ние първо си купихме два, после купихме още два да даваме на гостите и ги изпращахме. Той сега правим така, ги изпращаме секунд, защото осъзнахме, че е много важно как звучим и пращаш микрофона на госта с спиди или секунд и той ти го връща. Оказва се, че много, от една страна е много лесно, от друга страна е много трудно да звучиш добре по интернет. Ние открихме как става това. Така че 14 микрофона и 74 епизода по-късно, мисля, че знаем горе-долу какво правим. Защо радиото не е подкаст? Съвсем набързо, защото подкаст е асинхронен, т.е. вие може да си слушате когато искате, когато ви е удобно и когато имате време, което ви е подходящо за това да седите и да слушате някаква история. Също така вярвам, че хората имат все повече време прекарано сами и телефон, т.е. съответно имат и слушалки, те могат да го използват това време, за да научат нещо. Аз, примерно, слушам много подкасти, слушам много аудиокниги, които иначе никога не бих седнал да прочета. И що не е подкаст, защото в нашето общество, там говори интернет, както Владо ще разкаже, примерно някой каза, ей, до вечера ще ме дават по радио, еди, кво си, идете да ме чуете. И аз се замислих, нали, как мога да чуя някой в радио. И то беше една люта зима, му казвам, човек, не мога сега да сляза до колата, за да те чуя. Тоест, радиото в този формат, който е ефирно, в наши дни можеш единствено да го слушаш кола, поне аз така си мисля. Вкъщи нямаше, т.е. като компакт диска, нямаше къде да го възпроизведа това нещо, като подарик ще се случи в 4 часа. Не, то беше по БНР, така да, може и онлайн, ама къде го търсиш, както и да е. Нали, пък ако е онлайн, за какво трябва да е синхронно?
Къде отиват нещата? Вярвам, че бъдещето на подкастите е примерно до 2 години тук, че в Европа, така ще се разтропат нещата и публишерите, който прави съдържание, не задължително да е телевизия или радио, ще имат такива предавания. Миналата година в САЩ, това е пазара за реклама, който според мен е много подценен, много ще расте това нещо. Кажи, Владо. Не, после аз искам. Добре. Това е приходите за реклама от подкасти, което е малко, 314 милиона според мен, но рекламата в подкасти се продава скъпо, защото е персонална. Примерно, въпреки че нашите епизоди са по 3 часа, отпадането на слушатели до края, защото ние знаем, Apple предоставят статистика кой до кога е слушал, на един епизод е средно между 15 и 20%. Тоест 80% от хората изслушват до край епизод от 3 часа, което все още ни шокира. Абсолютно. Такива, стоим в шок. Кажи. Аз искам да кажа, че това всъщност е много важно за нас. Тоест, ние това, което правим, е постоянно с нас се свързват хора и ни казах, искам да си пусна подкаст. Между другото, миналата седмица получих SMS и отдавна не бях получавал SMS. Картичка. Картичка. И ние това, което правим, почти веднъж на седмица се срещаме с някой да по принцип да водим този разговор. Разказваме как се дистрибутират, пък как го правим, как правим плана на епизода, пък микрофони, пък качество на звука, пък такъв тип неща. И го правим със супер голямо удоволствие, защото считаме, че всъщност това е някаква, колкото и да е странно, това е една стара забравена култура, която по някакъв начин се възражда отново. И всъщност на нас ние някаква мисия, това да го направим, я знам, да помогнем възможно на най-много хора. И също имаме леко такава егоистична мисия, защото колко повече подкасти има, толкова повече се увеличи аудиторията, толкова повече хора ще ни слушат нас. Тоест някаква комбинация между идеализъм и егоизъм. Нали? В смисъл, понеже сме си обещали да е откровено, Еленко. Да. Play. Давай, така. Play. И така, това са съвсем набързо, тук не се виждат едни светло-сиви, всъщност не се вижда най-важното, едни светло-сиви квадратчета, виждате ли? Не, правоъгълници. Еми, да. Вижте в ляво, скалата, където пише, и това е стара снимка, Еленко. Може от миналата седмица. Добре. Защото си подготвям презентациите, седмица по-рано. Значи, това е за последните 12 месеца, има над 105 000 слушания, като средно слушат над 13 000 души на месец, което преди 2 години още нямаше да ми се струва реално. Мога ли само ти поправя? Да? Имаме 13 000 пускания, защото не би казал, че това са 13 000 човека. И това е изключително важно, защото очевидно, като имаш 4 епизода на месец и най-вероятно има някакви хора, които се повтарят между епизодите. Така че според мен е по-реалистично да кажем около 5000 човека слушат този подкаст. Да кажем, изпускат по един епизод, плюс с тебе самите сме не толкова консистентни, успяваме да родим всяка една седмица. И ние сме хора. Но да, слуша се и между другото постоянно се увеличава, което всъщност нас ни радва и по някакъв начин е мотивира. Но истинската мотивация поне за мен не е това. Другото интересно, което аз не вярвах, е, че много хора слушат архива. Това е като да си пуснеш емисия на БНТ от преди една година. В смисъл, аз не вярвах, че архива на нашия подкаст, който е сравнително отнесен към днешни събития, ще бъде такова слушане. Но после се запознах с един човек, американец, който прави The Bulgarian History подкаст, който е, мисля, че е преподавател в Американския университет тук, който каза, че на него, понеже той е в подкаст за история, там много неща не се разместват, че него основните му слушания идват от това, че хора почват и слушат стари епизоди за архива. Той има за Хана Спарух, за траките и така нататък. И е много интересен на английски, препоръчвам ви го. Тоест, не сме очаквали, че хората ще слушат архива на нашето предаване. И има хора, които ни бинджват. И миналата седмица запознахме. Слушат ни от до. От до, да. И се запознахме с една слушателка, която като каза, че е слушала 40 епизода подред по 2 часа. И аз така седя в един бар и я гледам. Не искахме да се срещаме. Аз исках да я прегърна, Еленко. Да, но е странно, Вадо, странно. Извинявай. Та ще та, защото тя е почнала, нали, чула е последния епизод, казвам, това е окей, не е лошо, чакай да пусна от началото. И там ние с тебе сме в банята и не знаем какво правим и още нямаме гости, е супер странно, но да, беше много мило. Да, сега сменяме темата. Всъщност, един от начините да продължаваме да го правим това е, че нещата се завъртяха. Бих казал, че нашата предприятие, макар че още нямаме фирма, едно от малкото, да не кажем, може би единственото нещо в България, което се издържа с Patreon, издържа.
Това е една система, където можеш да даряваш 1, 2, 5, 10, 20, 100 долара на човек, който прави съдържание. Ползва се най-вече от ютубъри, които така се финансират. Ние имаме три начина, ако искате може да ни подкрепите, като за всеки даваме различни бонуси. За 1 долар ви споменаваме в шоуто, за 5 долара ви допускаме в един чат, където е доста забавно, където си говорим с хората, и за 15 долара правиме тениски, стикери, пиеме бири и така нататък. Имаме месечни срещи. Също така имаме партньори, спонсори и фирми, които четем реклами класически, четени от нас. Такъв е подкаст формата за реклама. Което ни позволява да правим 600 долара на месец, от които не сме видяли един лев. Които реинвестираме обратно или да си купим микрофони за 800 лева, или... Аз се занимавам с тях. Да. Аз съм като изпълнителен директор, само харча. Да. И всъщност това е най-голямото ни успех, е, че всъщност си имаме професионален човек, който редактира, на който благодарим, Антон, който ни фаща, където сме умотали звука, Владо записва в Копенхаген в някакво мазе и звучи гадно. В смисъл, че той успява да балансира тези неща, което му отнема нещо порядка 4-5 часа на седмица. Така супер професионална, концентрирана работа. И това доведе до това да продуцираме, т.е. да подпомогнем на Илия и Виктор да направят втори подкаст, който е строго технически и за новини изказва Транзистор, който също може да се абонирате. Това е за какво е то подкасти. Значи подкастът е вид медия и понеже си говорим за честност, казвам, медиите не са честни, в този смисъл, че всяка медия си има адженда или начин, по който си води диалога с хората, било то добра или лоша, но е различно от гледната точка на човек. В България медиите се приемат повече като забавление, отколкото като... носител на информация. На следващия слайд ще обясня защо. Структурата на представена информация от медия пречи да са откровени. Тоест, ако ти трябва да напишеш една статия да изложиш всички гледни точки, рядко ще намериш точен анализ, при който ролята на автора да съвпада с ролята на човек, който ти можеш да се съотнесеш. Това става малко по-философски. Но май е това. Накратко казвам, човешката история в медиите липсва. Примерно за медиите в БГ, от една страна има такъв контраст, че от една страна не дават воля на спонсори и на фирми, които правят нещо добро, цитирам, за да не правят реклама, от друга страна са много PR-дриван и публикуват неща, които в никакъв случай не биват да бъдат публикувани. Моята борба с цигарите в случая. Това е извадка от WebCafe, където публикуват откровен PR на фирма, която продава цигари, което е ужасно и е маскирано като стадия. Тоест, от една страна са нечестни с това, че не подкрепят добри инициативи на компании, като например, както Kaufland подкрепя това нещо. Тоест, ако тук дойде един TV екип и трябва да прави интервю с нас, ще ни зафичка и там, където няма лога, не дай си Боже да се види някакво лого, защото цитирам, ще ги губят. Това е много грешно. От друга страна е грешно да публикуваш текст, в който казват на хората да си купят цигари. Това вреди на всички. Това не е честност. Тоест, това липсва честността и хората си я търсят. Дали ще намерят в подкаста или друг вид медия, не знам, но това е една от нашите мотиви. И сега прехвърлям топката към Владо. Да, може ми да ми не деш и цикалка. Ако искаш ела тук, защото тя не лови много добре. Добре, не мята далеч. Това за медиите малко по-еджи стана, според мен, аз ти дам такъв life real feedback, но този слайд, понеже ти каза на тебе каква ти беше мотивацията някога да го почнем и каза, че си ме врънкал 3 месеца, всъщност беше половин година, защото аз имам така доста ангажиран живот. Ако почнем, аз съм технически директор на компания, много често работя по 12 часа, имаме супер много сървъри, те падат, аз ги вдигам такова лично в цак. Падат сървърната, аз ги вдигам на рафта обратно. Имаме всякакви клиенти, ние сме сервис компания, какво ли не. Тия клиенти са доста взискателни небългарски компании, което също е, добавя едно ниво на отговорност.
И всъщност аз въобще не си мислих, че мога да го правя това нещо като хората. Тоест, аз не обичам да се захващам с неща, които някакси просто, нали, както ние си го представяхме с Еленко в началото, просто ще го правим, ще се записваме двамата и никой няма да ни слуша и ще е нещо като сме отишли в един бар и там си се забавляваме и си пием и си хихикаме и, нали, коментираме някакви неща и кой какво си е купил, нали, такъв тип изпълнения. Той тая част я има все още, но някакси сме ошлайфали малко-малко. И, нали, той толкова ме врънтя, не знам, доста е, може да бъде, не знам, който се занимава с компютър, като някакъв крон през 5 минути, Владо подкаста. Нали, аз казвам, сега не мога, сами добре. И с една седмица пак Владо подкаст. След това за една прави сайт, регистрирани къде ли не, и той вече спочна. Аз почна да чувствам гузно, той почна да ме гузни. Прави неща, аз не правя неща, аз не съм такъв. И викам, добре, той каза, купих микрофон и аз казвам, окей, нещата ескалираха съвсем. И 100 лева единия беше. 100 лева единия, което е Еленко, който е малко пени пинчер, това е, 100 лева е дал. И после дори каза, върни парите, аз му ги върнах, още не сме записани този подкаст. А, откровено, нали? И вече съжаляваш ли? Аз всъщност 2 години работих за този момент, Еленко, в който ще излезем, за да натворя ти неща. И аз казах, добре, и записахме един епизод, който беше чут от 1000 човека, което, нали, аз си го представих, там, едно време TEDxBG правиха такива събития с по 1000 човека, нали, което е на море от хора, и значи чукани 1000 човека, и им чуш, че всички се чувстваха длъжни да ни напишат в Twitter, че сме супер зле, което, аз казах, thanks, Еленко, много ти благодаря, внесе хармония в живота ми, и, но обикновено такива неща супер ме амбицират, т.е. аз си казвам, о, така ли? започнахме да го правим много по-сериозно, всъщност, малко по малко осъзнах, че цялата тази работа супер много ми е липсвала. Тоест, аз като работя в сервис компания, не знам някой кой от вас работи в сервис компания. Това е компания, която се занимава с сървъри. Не. Означава, че предоставя услуга на друга компания, която другата компания винаги много добре знае какво иска и ние сме в ролята някакси това нещо да го направим по възможно най-добрия начин, но много рядко може да променим първоначалното задание на клиент, което те прави една прекрасна, невероятно чудесна машина. Нали, по някакъв начин да изпълниш желанието на някой, който много добре иска. И всъщност аз знам, че на мен ми липсва нещо мое. Разбирате ли, нещо мое? Аз обичам да имам нещо мое, нещо, което да го мисля, като съм в метрото, да знам, като карам колело и такъв тип неща. И в крайна сметка си го намерих. Тоест е третия месец, в който си, нали, ядохме пердаг в Twitter, за което след малко ще разкажа. Някакси намерихме тая част. И за мен вече това не е някакво нещо, което го правя с мъка или викам thanks, Еленко. Всъщност сега съм му супер благодарен, че той по някакъв начин ме измъкна от това състояние на мисълта, в която окей, нали, всичко, което правиш, трябва да е супер ефикасно, качествено, нали, да си посветен на клиента и така нататък. Но в крайна сметка на мен ми е липсвало нещо мое да си имам. Аз винаги съм си имал нещо мое. Нали, аз съм на 40 години, винаги имало нещо мое. И така, това е моята, как бих казал, откровена част, бих казал, така, на мен ми се получи по-добре от на тебе. Добре, добре. Така. Моля? Не. Добре. Как се цъка сега? С пръста трябва да мърдам. Дясното, на кръгчето дясно и насочваш. Аха, добре, благодаря ти, Дима. И на третия път. Добре. Медиите много. Това е назад, дай напред. Окей. Малко за Патреон. Това е много назад. Има и лак. Окей. Добре. Аз съм технически директор. Не мога да работя с дистанционно. Чакаме или не чакаме? Гледай. Благодаря ти, Дима. Мога ли просто ти да сменяш? Аз да ти намигвам, да. Окей. Okay. Тука. Тука съм, с кое сменям сега. Ама с едно леко натискане. Добре. Обществото на Говори Интернет има няколко изражения. Първото нещо, което е Twitter акаунт, очевидно. И е Twitter акаунт, защото Еленко има 10 000 фолуера, не за друго. Защото всъщност оттам почна, което всъщност между другото е много голям кик, да използвам тази хубава българска дума. Аз имам някакви кирливи 3500. И Еленко, нали, почна там да ретвитва на практика Говори Интернет. Но всъщност е чудесен канал. Т.е. това е първата целева аудитория, която имахме някакси хора, които ги разпознаваме като близки, като нас, може би хора, които слушат подкасти. Така че много бързо успяхме да намерим хора, които да се интересуват от този подкаст. И това, че 1000 човека го чуха веднага, то, нали, някакси не се случи от само себе си, нямахме 1000 абоната. Ами просто ретвитнахме го, те го чуха и в Твитър ни казаха, о, момчета. Чакайте ви кажа. Трябва да излезете от мазето и от банята. Аз като съм правил подкаст и вие. Вие къде там сте пасли трябва. И оттам почнахме. Използваме този канал основно за фидбек и за някаква първична дистрибуция, да достигаме до хора, които по принцип не ни слушат.
Този сървър в Discord, Discord е нещо като Slack, ама за геймери, което беше много голям такъв културен шок, защото началото почнахме с Slack, Slack сървър. Това е, само да кажа, че е чат програма. Чат програма. Нещо като правно учето на IRC, на Мирката. Хей, кой познава IRC? Да си ни ръцете. Хей, двама човека. Добре. Където всъщност е много лесно да отидеш, регистрираш, вътре има всякакви... между другото има интеграция с Patreon. И ние пуснахме този чат поради факта, че искахме да имаме Patreon. На Patreon искахме да имаме, защото си казахме, окей, на 6-я месец вече знаем какво правим. Понеже знаем какво правим, искаме по някакъв начин да направим цялото нещо много по-устойчиво. То е, какво значи устойчиво? Да може да си позволим всякакви хостинг услуги, да може да си позволим да се публикуваме в Spotify, което струва пари, между другото, по $30 на месец, да имаме най-добрата техника, възможна за този подкаст, защото нали, след трябва да оправим звука, оправянето на звука понякога минава и през инвестиция. Направихме Patreon и си казахме, хей, ние ще имаме 10 човека, които ще ни подкрепят по някакъв начин. В момента имаме 105, което ни прави, може би, с най-големия Patreon, фенбейс, не знам как да го кажа, Еленко. Абе, са хора, които ни подкрепят. И с малко по-натам ще говоря какво значи за нас това, защо всъщност това е изключително важно, защо ни позволява да сме по-онест. В този чат сървър има 130 човека в момента, които са една част от гостите и всички, които ни подкрепят и всички, които са забъркани, има 50 плюс канала. Това си е нещо като, не знам, толкова съдържание се излива, въобще ние не можем да наваксаме. Има много хора, които казват, че като са влезли вътре, са приоткрили, това е някакъв заместител на Twitter, толкова ги кефи, толкова много съдържание има, въобще получава се супер добре и нямаме никаква идея колко съобщения има вътре, защото няма така статистика за разлика от Slack. Но абсолютно сме отвъд смогването да изчетем цялото съдържание, което се публикува вътре. Ще ви дам пример, има канал Бръзди, който е за земеделие. И хората, и примерно момче, който живее в село Кадиево, Бургаско, каза как засадил 3... Тук GDPR-а, Еленко. Добре. Един човек, живеещ в малък град, някъде в България, каза, че засадил 3 кола тиквички и цяло лято яли тиквички, на всички им се повръща от тиквички и колко били хиперпродуктивни тиквичките. Тоест не е ироничен канал за земеделие, има канал за... такива запояване и правене на старо радио да свири Spotify, примерно. И буквално не може да ги обходим всичките места, които се говори по всичките тези теми. Тъй. Много е разнообразно. Другото нещо, което правим, срещаме се с, да кажем, част от обществото, защото не всички могат да дойдат. Веднъж на месец избираме различен бар в София, отиваме там. Последния път беше в едно нещо Макондо, което... много е еклектично. Значи, половината бяхме ние и си говорим някакви такъв тип неща, другата половина бяха мъже на средна възраст около 55 години с дълги бели коси, широкополи шапки, които танцуваха латино танци и въртяха някакви супер стройни мадами. И ние бяхме, наистина много интересно. Еленко, ти искаш да добавиш? Да, така беше доста интересно. И казаха, че ще има... Емоционално беше. Че ще има тапас и тапаса беше такива пръчици от Лидъл, което също е зрънчено. Което, в смисъл, беше интересно и сега, по принцип, в този вид срещи имаме идея да, нали, да станем нещо като принцовете на кринжа и да избираме възможно най-кринжи местата в София и там да караме хората да идват, което остава вече на Еленко да ги избира тези места. Но правим такива месечни срещи, идват 20 човека, нали, което по някакъв начин... Нали, хората започнаха да ползват самия подкаст, което също ни изненадва като някаква форма на нетворкинг, нещо като това събитие, има много по-малко, плюс започнаха да правят бизнес помежду си, което също е интересно, включая аз си намерих субконтрактор за разни неща. Другото нещо, което е, Еленко каза, че започнахме да подпомагаме други подкасти. В принцип, постоянно казваме, ако някой има интересна идея за подкаст, елате, разкажете ни, ако искате да я правим заедно. Ако не искате да я правим заедно, което е доста разбираемо, така като ни гледат, но няма никакъв проблем, ние ще ви разкажем абсолютно всичко, ако трябва техника ще ви дадем, ще ви помогнем да си направите първи епизод, нали, няма проблем. Но ако искате да го правим това заедно, имате супер добра идея. Това, което се занимаваме, понеже, нали, откровено казано, получаваме повече пари, отколкото имаме нужда да правим нашия подкаст. Това, което ние правим, купуваме техника, всякакви subscription, плащаме на хора, които професионално да монтират подкасти, за да се направи, нали, някакъв нов подкаст. През 2019 ще пуснем поне вели два подкаста. Имаме новина. И единия следващата седмица, ние сме го измислили, той, за хората, които ни следят
нали, може би ще се досетят, няма да го казваме, защото още не е ясно. GDPR. Да, GDPR-а дебне. Така че през 2019-та два подкаста. И за нас всъщност това е пак част от обществото на Говори Интернет. Тоест, окей, имаме нещо, имаме си ние един подкаст, обаче има други хора, които те искат да имат. И ние като някаква форма на рак плъзваме из подкаст сцената. И така, не знам това дали ще е за добро или за лошо, ще видим. Дима. Благодаря. Другото, което искам да кажа, че всъщност ние не сме подкаст, който си има общество. В крайна сметка ние сме общество, което си има подкаст. Почна като нещо, което е на Владо и Еленко, но всъщност се превърна в нещо съвсем различно. Всички хора, които ни подкрепят, то не е честно да кажа, че всички някакси супер ангажирани и така нататък. Има различно ниво на ангажираност, но голяма част от обществото не е просто някакси пасивен слушател или пасивен потребител и се превърна по някакъв начин в съсъздател на това, което правим. И сега ще разкажа няколко такива сценария. Благодаря, Дима. Първото нещо, което е за хора от обществото, на Говори Интернет, ние считаме всеки, който по някакъв начин допринася за създаването на този подкаст. Допринася, разбирам, не прави нещо активно. Първото нещо, което, и може би най-важно за нас, допринася доброволно за създаването на подкаста чрез някаква дейност. Мисъл, помага ни с монтаж, помага ни с промоция, нещо. Тоест има някакви неща, които трябва да се правят. Второто нещо, което е създава съдържание. Предлага ни някакъв епизод, намира ни гости, влиза с нас като копродуцент или намира примерно Филип Димитров, който, не знам, сещате ли се, беше един министър-председател сега. Нали, такъв човек, ти нямаш достъп до него, но изведнъж, благодарение на обществото, ние имаме достъп до супер много хора. Тоест не е просто нашия социален капитал, на мен и Еленко, с което почнахме, в момента разполагаме на практика със социалния капитал на всички хора, които ни подкрепят. И това е изключително важно за нас. Също така ние сме си говорили с хората, които ни предлагат или участват с правенето на подкаст. На тях това също им допринася. Тоест не е, хей, ето ви тази тема, оправете се натам, ами те самите могат да пробват какво е да седнеш, да си говориш с такъв тип човек. И това е изключително важно, по някакъв начин отварящо и освобождаващо с нисък риск, между другото, защото ние вече знаем какво правим. И на последно място е хората, защото даряват някакви средства, които получават за това всъщност достъп до нас, достъп до гости, такъв тип неща, правят нетворкинг. Така, аз вече казах, обществото е генератор за избор на теми и думата сок от мозък, тя е много, много любима на част от хората, с които съм работил в една друга компания, известна като Икономерия, защото там тя се трябва да има сок от мозък. И ние с Еленко винаги сме били, уоу, това е сок от мозък, и аз си го представям в една чаша. Но всъщност това общество наистина е един сок от мозък. Ще ви дам класически пример. Последният епизод е на тема козметика. Така като ни гледате нас с Еленко, колко сме в козметиката? Аз за Еленко разбрах... Сега ще ви спомня, ако не сте слушали епизода, Еленко, според експерта по козметика, който поканихме, има три проблема. Има червен нос, нещо, което аз понеже съм далтонист, не мога да го видя, но според мен си perfectly fine. Освен това, имал нужда от избелване, което мисля, че не е просто от седи въгъла, и другото, което имал нужда да бъде обезмаслен. Но тези три неща, това се случва в ефир. За да може всъщност ние да си говорим с такъв гост, защото ние не знаем какво да питаме, в нашия подкаст има един канал, който се казва Следващ епизод с 6 на латиница, в който обявяваме каква е темата и молим. И една седмица на практика този колективен ум генерира, проучва и събира и компилира огромен набор от въпроси, най-различни. Които Владо свежда до това какъв е проблема с Еленко. Да. Това е забавната част, Еленко. Мисля, че тази среща е края на нашия подкаст, но не. Аз съм свикнал. Но в крайна сметка ние звучим супер компетентно, до степен в която, знаете ли го този блок информация, знаете, да, чували се, има книга и така нататък, те имат група в Facebook, която има 7000, сега ще го кажа, информатски, където, да, може би някакво, не, аз ще кажа по-натам. На нас, примерно, много са ни интересни тия неща, защото по някакъв начин си пукаме балоните, защото нали, ние някакси всички тук сме в един бъбъл и ни е изключително важно да срещаме различни хора. Включае различни хора, които се интересуват от козметика супер дълбоко и някакси ние научихме, примерно, че алкохола изсушава.
кой да знае, нали? Алкохола в козметиката изсушава и всякакви други неща, но този сок от мозък ни позволява и този колективен ум ни позволява всъщност ние да стоим супер компетентно срещу хора, от една страна като Филип Димитров, с които да си говорим за конституцията и ролята на конституцията. Два епизода по-късно седим с човек, който е, живота му е свързан с козметика и ние някакси може да проведем разговор свързан с това. Така. Другото, което е, нали, окей, запознаваме се с нови хора, това е ясно, пукаме си балоните, което е изключително важно за нас. Значи, освен, че си имам аз нещо мое, най-важното ми е, че срещам различни хора, различни гледни точки. Ако щете, до такава степен се тренирам на емпатия, че се опитвам примерно да разбера хората от alt-right, що го правят това, що го мисля, т.е. на такъв тип неща са ми важни. Не да го приема, но да го разбера, нали, което е много, много важно. Или въобще е да мога да говоря по теми, които по принцип, при равни други условия, аз не бих могъл или не бих се интересувал. И това е, нали, получаваме благодарение на комьюнитито. Другото, което е също изключително важно. Много доброто общество е всъщност хора, към които ние имаме някакво доверие. Доверието е взаимно. Колко време имаме още има? Една минута? Един палец? Добре. Имаме време, Еленко. 6 часа по-късно. Сега ще почнат звънят телефоните. Да, къде сте? Да. Там ще... Офиса чакаме. Офиса ви чака, да. Но може би най-важното, че обществото може да ни даде критика, която ние с Еленко да приемем. Значи едно е да получавате критика в Twitter от анонимни, ниско ангажирани хора към това, което правите. Друго е да получавате критика от хора, които са ангажирани към вас. Защото тая критика, пак ще кажа, е чистоплътна и нещо, на което може да се доверим и също така много от случаите е добронамерена. Тоест, обществото, нали, ако някакси си отвориш егото и го приемеш, и ги приемеш всичките тези хора, в крайна сметка ти ставаш точно толкова голям, колкото е самото общество и можеш да, не знам, ставаш по-добър. И ние всъщност и това правим. Видим какво пише там. И да, другото, което е, много държим нашето общество да е безопасно, което е тотално обратното от това, което се случва в момента с дигиталните общества. Значи, знаете, има Reddit, има екстремно крайни неща като 4chan, където е абсолютно небезопасно. Ние искаме при нас да е абсолютно безопасно. Искаме хората, които са вътре, съвсем спокойно да говорят, следиме да няма... Не, че няма, разбира се. Бой. Има бой, да. Последно се скарах хората за мицеларната вода, измамали ли не, но... Най-страшните нещата са майки срещу феминистки, това е... Аз като видя, нали, като видя такова нещо и казвам... Нали... Това е като растение срещу зомбита, някакво... Да. Който и да спечели, всички губим, някакво... Да. Нали, представете си, аз седя си на работа и там е супер напрегнато и изведнъж влизаме в чата. Нали, става въргал, аз казвам, спрете всичко! Да, или Владо ми звъни, аз съм някъде по горите. Видя ли какво сна къде, бе, човек? Тук аз се сбиха. Маска му се оплаквам. И тук как се скараха една така, че имала 6 деца, другата и казала, че никога не искала да ражда. Нали, как решаваш този проблем? Да, и ти как сега решаваш този проблем? Всеки да прави какво иска. Нали, е такъв тип спорове. Но мисля, че сме... Това беше преди 6 месеца. Минахме сега над... всички имат по 3 деца. И... да. И е окей. Okay. Еленко помозна. Не, шегувам се. Но искаме да има безопасна среда. Тоест, много ни е важно, нали, хората, като споделят, да го споделят по някакъв такъв... Първо да се споделя, след това се дава оценка. Нали, това не е много важен, нали, принцип. За момента, аз всеки път, като стане въргал, казвам, а сега, като се върна вкъщи, какви правила ще напиша. Нали, това е човека от Арси, от едно време говори от мен, винаги всеки канал в Арси имаше някакви правила, примерно не кълни, не се би и там, нали, не ги търси на живо, нали, такива неща. Нали, но за момента нямаме никакви правила. И, нали, като видим, че хората нещо се сдърпат, нали, отиваме, говорим си с тях и така нататък. Тоест има такъв, бих казал, социален overhead, ако трябва да използваме корпоративната терминология, в която всъщност правенето на този подкаст не е да се запишеме двамцата с Еленко, нали, и, нали, би било супер прекрасно, но имаме всякакви такива интеракции, ходиш, срещаш си и така нататък. Ние сме изчислявали, че за записването и за продуцирането на подкаста отделяме на седмица между 8 и 10 часа. Това е само за подкаст. И после всеки от нас. Всеки от нас, естествено, защото някак сме заедно такива. Използвам ли любимият израз дупа и гаш? Няма да го използвам. И, да.
Но всъщност имаме поне още 10-15 часа за всякакъв такъв тип активности, свързани с правенето му. Тоест, ако се захванете да правите нещо подобно, не, нали? Още взето, там ви отива, това ви е хобито, съжалявам. Коло ездихте преди това? Не, вече не, вие не карате колело. Имахте някакъв друг живот там с компютърни игри, играехте нещо? Не, нямате вече. Имахте семейство? Забравете. Това е така, защото няма наоколо. Но, моето семейство. Но, да, правят всякакви жертви. Еленко понякога го чувствам супер интимно. Вода, стана прекалено честно. Не, не. Защото, нали, като имаш работа и ти някакси правенето на този подкаст убира някакви такива свободните времена, които кога са? След 9 часа вечерта или много рано сутрин. И е много рано сутрин, защото Еленко обича да тича. И той тича и си е настроил живота. Което означава, че ако записваме заедно, като този вторник, трябваше да записваме в 7 часа. 7. Ако това тук ви се струва рано ставане и да сте креативни, трябва да пробвате да записвате в 7. И той е супер такова биологично. 6:40 звъни часовника и ти се събужда с мисълта за Еленко. Ставаш, миеш си забити и кажеш, той може би вече е дошъл, може би там ме чака, нали, цена ме те среща. Нали, това всичко ама, всеки е в дома си. Нали, всеки е в дома си, разбира се. Но по някакъв начин, нали, като ти като се събужиш с мисълта за друг човек, Еленко, и цена не сме и... и малко така да имаш шеги, за да ще стана твърде тегово. И записвахме. И всъщност 7 часа да си такъв креативен, забавен. Примерно, посетя го този епизод, той е от 7 часа. И чуйте аз как говоря, само съм глътнал една мечка. Здравейте, много ми е забавно, аз съм супер забавен. Но не, той си трябва да си правят такъв тип жертви, защото знаем, в четвъртък трябва да излезе. А излиза в четвъртък този подкаст, защото сме сметнали, че всъщност той пасва на три вида потребление. Значи, първото са хора, което е супер забавно, които слушат подкаста по време на работа и работят. И твърдят, че много добре ни слушат и много добре пишат код, защото 70% са IT-та при последната анкета. Това е едните. Другите, които ни слушат, са хора, които пътуват. Т.е. отиват в метро. Не, чай сега, ти си друг. Ти си, да. Ти си третия. Има хора, които пътуват с метро и ни слушат на малки хапки. Половин час в едната посока, половин час и така сме насечени. И третите са такива, които излизат с кола извън градско и пътуват или там летят с самолет на някъде и го пускат този епизод, нали, и се, нали, стоят заключени в самолета, няма какво да правят и ни слушат нас, което също е много интересно. Има една подниша, хора, прием, които живеят в чужбина, българи, и казват, с вашите гласове си припомних България, има такива деца. Много е такова и не знаеш какво да кажеш, нали? Как да, мерси, не мерси. Трябва да запееш Стефка Съботинова. Нали? Да, трябва почва с излева, делюха и тутинка. Да. Еленко един път пя в подкаста, веднага беше записан. Имаме един човек, който живее в Япония, който компилира всякакви такива наши изказвания, прави песни от тях. Подкаста завършва с такава песен. Един път, ти какво пя, Еленко? Кажи какво пя? Няма да кажа. Ох, добре. Пя народна песен. И вече има песен как Еленко пее, което също се призвавам. Давай натам. Нали, другото, което е, значи, ние хора сме доста откровени, защото всъщност не можем друго. Тоест, ние не можем да се представим, нали, не можем да го играем, не сме учили за това. Нали, ние просто сме си такива. Нали, не знам, аз съм си такъв с хората, които сме работили, по принцип така се държа. Нали, аз съм много сериозен, трябва да работим много заедно, но някакси не може да е само това. И не знам, в този подкаст, всъщност това е една от най-големите ни критики, че ние като го правим, нали, шегите ни са много вътрешно заводски в началото или че го правим само за нашите приятели и така нататък, но всъщност, нали, заради това сме откровени, ние друго не можем. Тъй, защо да си откровен е по-лесно? Значи, първото е, ние с Еленко не можем да се преструваме. То е малко повече, аз съвсем не можем. Другото, което е, ние не искаме от гости ни да влизат в роли, т.е. ние им казваме, виж сега, ти си по телевизията. Хора, аз хорих на обучение как да говоря по телевизията. Това е сериозно. Наложи се. Говорихме, аз вълзо добре да говоря, както се вижда, нали? Но всякакви неща, нали, ти сядаш там, как си държиш ръката, пък как да не се потиш, пък къде да гледаш, пък срави. Примерно на тризата не може да се сриза с рае, защото там някакви хора получават епилептични препарати. И така нататък. Ние не караме нашите гости да са така. Записването на подкаст е изключително лесно. Там може да си по долни гащи, нещо, което правим редовно, Селенко. Нали? Няма никакъв проблем. Също така и гостите не може да са по долни гащи, това е окей.
Особено като са си в тях, нали? Да. Да. Така че никакви роли, т.е. всеки може да си говори. Преди да записваме с госта, провеждаме следния разговор. Целият този запис е изключително безопасен за теб. Не се излъчва на живо, всичко, което не ти харесва, ние ще го махнем. Т.е. не сме се събрали тук да седим и ти зададем едни супер заредени въпроси или супер излагащите въпроси. Нали, целта ни е да споделиш, възможно, най-много какво знаеш в определена област по безопасен и приятен начин за теб. Т.е. това им казваме. Другото, което е, ние не искаме да гадаем. Ние с Еленко сме абсолютно окей да се говори за марки. В този епизод за козметиката абсолютно се говори за марки. Ма какво става? Какво мазило на едните става? Нали, там тристепената серия на някой в, примерно, на втората степен имало нещо, което съдържало нещо, което е лошо, иначе в другите били окей. Аз само да кажа, примерно имахме една гостинка, която беше изпълнителен директор на Mastercard за България и тя почва като по телевизия. Една марка, пък една такси компания, пък не знам си кой, беше супер такъв спек самия диалог и казахме, добре, що не говориш, тя като се отпусна после. Просто виж как един човек, който това му е работата и супер много разбира и в целия си, как да кажа, трудов живот ми, в цялата си работа, като има медийна изява, тя се притеснява да каже нещо. Нали? И всъщност, като оттам, от средата на разговора ти се усеща просто как един човекът се отпусне и добавя повече информация и се изразява по-лесно, и изказа му е по-върви някакси. Бабе, случи се забавно, нали? Но в началото беше, какво ще ме питат тези хора, защото тя вероятно си е говорила само с медии и от това се притесняваше. Но наистина честността и накрая направи целият разказ много интересен. Абсолютно мога да съглася с теб. Значи, този разговор почна супер тегово. Човек, който е супер такъв затворен и по някакъв начин притеснен. Някъде на първия половин час му мина и стана супер интересен разговор. Разказа как се е разправила с бъкшиши, да инсталират електронни разплащания. Сме, уау, разкажи ни повече, това са любимите ни истории. И рязко изведнъж от нещо, което супер много се притеснях. Ние с Еленко се погледаме, всъщност това дали ще стане добре. След първия половин час рязко стана добре в момента, в който човека излезе от някакси от тая роля, която всички очакват той да бъде някакъв супер обран, да бъдеш бизнес дама или бизнесмен, каквото и да значи това. И като говориш по телевизията, нали, да не казваш лоши думи и такъв тип неща. Знаеш, разговор мина и стана интересен. Така че ние не искаме от нашите гости да правят това. Също така ние не искаме хората, които ни слушат, да гадаят. Затова ако някой не харесва нещо, казва, аз не го харесвам това, защото хикс или кизет. Споменават се марки, хора, коли, автомобили, значи каквото трябва, то се споменава. И това ни е важно. Ако някой не харесва лютеницата на някой и намерил коса в нея, искаме да чуем за това. Нали, няма проблем. Може би някой ще се чувства нещастен, но факта е факт. Нали, супер се дразна, когато примерно слушам, нали, по телевизията, в продукт на фирма А, Б и на тата, имало някакъв проблем. Ами каква стойност има в това? Това дори има обратното нещо. В смисъл, създава тая психоза. Ами може би това са всички продукти, нали, всички тия спирам теории. Спирам да ям лютеница. Да, е такъв тип неща. Спирам да ям лютеница, защото що? Нали? Затова трябва да бъдем конкретни. И другото нещо е, ако изпълним всичко това нагоре, считаме, че цялото нещо има смисъл. И на нас ни е важно да има смисъл. Мисля, че това е последния слайд. Да. Благодарим. Да, благодарим.